Така, здравейте всички, аз съм 113 и днес снимам на спор. Така. Извинявам се, че съм с телефон, мога да си виждам малко. Извинявам се за което, просто ми бъгва програмата в Fraps. И няма да мога да снимам с друго, освен телефон. Извинявам се за което. Ако чувате тези звуци от мач, който Дери ми гледа, ако чувате други звуци от сестра ми и може би малко от баба ми. Така. Може някой път да поснимаме на детектив. Първо искам да превъртя, в смисъл да знам какво трябва да правя, за да се забавя толкова да правя по едночасови клипове. Нищо няма да имам така и така място, че трябва да го правя на части. Спрял съм инструкциите, да по-интересно, играл съм и я играта, обаче мисля, че това ще го направя малко по-скучно, няма да издавам. Трябва да го убия това? Не е задължително да го убия, просто искам да го убия. Така. Нека се казва Естония. Пише, че друг път съм се кръщала така планета, не се сещам сега. Може да е малко скучничка в началото на играта, но по-нататък става много по-интересна. Няма да скипва клипчетата е така. За по-идеален животно, ако сте видяли. Една клетка. Айде, по-бързо. Ай така. Магаза. Така и учително ще махне шапка и ще да сложа такива. Ой. Така, почваме. Как се казваме? Бос. Бос. Така. Това го копирам от Escon TV BG. Аз там намерих играта. В смисъл, там я видях. Потърсих за мундата. Видях играта. И реших, да питам баща ми да си оттегне тази игра. Не, убия! Убий го! Той! Колко беше голямо, мисля за секунда. Така.
Се си някой път да играем Outlast. Но някой път пък да играем на... Как беше играта? Не знам, някой... Може някой път да играем да... Как беше? South Park District of Truth. Тая игра също я знам от Ross Games BG. Или пък беше... Днес колко ти BG е един от двата канала. Най-скоро. Как го буцнах отзад. Я чакай, искам да си чилна малко. Читна. Беше главно се няма да читвам. Чакай малко. Така просто да си чувствам леко. Това започва да изглежда странно. Ще има промен цвета. Синьо. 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 Тъй ще бъде. Тъй. Съм леко виждам, може някой път да снимам на един мой сервер на Minecraft. Като се развия, може би може и някой друг да направя бустър. Първия бустър, който е бърз, късъм първо бърз. Найде, брат, ще го хванеш, ще го хванеш, ще го хванеш. Ще го хванеш, ще го хванеш, брат. Ще го хванеш. Да, то се хилна вече. Но и някой път на Гарес мога да се изтегля. Тук стана милион. Може някой път на Куки кликър. Даже следващия път ще бъде кликър. Може ще се тегля много игри. Много... Извинявам се, че много време пак не съм смисъл. Извинявам се, че не съм снимал. Просто постоянно ми бъгваха програмите и сега пак се вършам с телефон, защото така най-бързо снимам. И мисля да приключвам до тук. Така. Това беше от мен. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм с на 13. Гледайте ми друг път, ако има някой, които ме гледат. И само да избягах да потира с шифта съм последен път. Може би се сложа още. Да. Ще оправя очите, шифта съм се още веднъж. И спирам клипа. 3 очи. И ще го направя така. Така. И ще го направя сини. Обаче такова си. Така, това беше от мен. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм 113. И от сега нататък ще ви речам с тончета. И благодаря, че ме гледахте. Дайте положителен вот за клипа, което означава лайк за мен. Абонирайте се, ако искате да. Няма да ви карам нарочно да се абонирате. Ако искате се абонирайте, на моя канал ще има много интересни моменти от сега, почвам пак да снимам. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях 113 и до виждане!